Анонс в предаването Петък на живо. Сега следва разговор с заместник кмета на община Стара Загора, госпожа Красимира Чахова. Темата е общинска собственост, рекламни информационни елементи, програма общинска собственост, рекламните елементи в областния град и спортните бази. Добро утро и благодаря, че сте наш гост днес. Добър ден! Да започнем от общинската програма, която се прее в края на месец януари на сесията на Общински съвет Стара Загора. Какво да очакваме през 2020 година от гледна точка на собствени приходи, разбира се, и разходи в тази част на програмата? Общинска собственост, госпожо Чахова. Точно така, на сесията на 31 януари тази година беше приета годишната програма за управление и разпореждане с общинска собственост. Така набързо само ще маркирам основните неща. В програмата това, което сме заложили, за продажба 211 имота, 42 от тях са на територията на град Стара Загора, 112 по селата и 38 са земеделските земи. Общо взето разликата с програмата от миналата година. Тогава в програмата бяха включени 199 имота. Така приходите от общинска собственост са едно от основните пера в приходната част на бюджета на община Стара Загора. За месец март сега имаме заложени да бъдат проведени 5 търга за продажби, за найми и на земеделска земя, за отстъпено право на строеж, за провеждане на тръжни процедури за отдаване на маси на централен пазар, също така и за рекламни съоръжения. Процедурата ще бъде за ситилайтовете, които основно са разположени в пешеходната зона, тъй като знаете, че поради ремонтните дейности съоръженията бяха демонтирани и сега ще проведем тръжна процедура за... Предполагам, в този вид, в който ги помним, те бяха така доста симпатични, говорим за централната улица. Така ли? Има проект, който е одобрен от ИСУД, приложен е към тръжната документация, така че малко подобна е визуализацията, но малко по-различен начин изглеждат самите. Кога ще бъде търга, казахте, защото това е най... 12 март ще бъде този търг. Всички обявления са публикувани на сайта на община Стара Загора, така че всеки, който е заинтересован, може да получи необходимата информация или от сайта на общината. Има също така посочени телефони за контакт. И да участва, разбира се. И да участва по процедурата, която е обявена. Говорим за рекламните елементи на централната пешеходна зона. Това са тип City Light. През годината ще проведем търки за рекламни информационни елементи, тъй като изтичат голяма част от договорите и за тях. Някъде април или май ще бъде търга за тях. Добре, започнахме с тях. Аз ще помоля колегите да пуснат визия. Вчера се разходихме из града специално с така наречените билбордове, да кажем за нашите зрители, защото те така се знаят. Аз тук като погледнах от сесията точно за рекламните материали, миналата година тези рекламни информационни елементи са били, да кажем, 69, после стават 91, очаквани още 30, сумата от 150 хиляди на 170 хиляди лева. Малко повече яснота да кажете колко са в момента тези съоръжения, които имат разрешително. На територията точно, на града. Точно брой, така. Точна цифра на рекламните елементи, така наречени билбордове, не мога да кажа в момента. Искам да кажа, че има рекламни съоръжения, които са разположени на имоти, които са общинска собственост, върху имоти общинска собственост и такива, които са върху имоти частна собственост. Да. Тези, които са разположени върху имоти общинска собственост, за тях ще минаваме процедура по провеждане на търгове. Тези, които са разположени на имоти върху имоти частна собственост, вече там процедурата е, подава се заявление в община Стара Загора с съответния проект. Този проект минава и се одобрява или
не се одобрява, ако има някакви забележки от експертния съвет по устройство на територията, съответно внася се дължимата такса, след което се издава разрешение за поставяне на съответното рекламно съоръжение. Като в съоръжението е записано името на физическото и юридическото лице, неговия адрес, какъв е вида на рекламното съоръжение, срока, за който е валидно това разрешение, и вече съответните заявители могат да поставят тези рекламни съоръжения. Обаче на самите, проверявайки и разхождайки се из града, по наредба знаем, че трябва да има. Само че тук на повечето от тях имаше само телефони, на някой нямаше нищо. Абсолютно нищо. Може да се види, колеги, ще ме моля да повтаряте визията. Защо няма? Сега не искам да споменавам фирми. Една дългогодишна фирма, която се занимава с този бранш, само тя има име и телефон. Другите ги няма. Правите ли проверки? Какви са констатации? Има ли наказателни постановления? Проверки се правят. Всъщност със заповед на кмета има назначена комисия. Тази комисия основно са колеги от звено инспекторат, защото по закон не е редно отдела, който се занимава с разрешителния режим, да издава разрешенията и той да контролира. Тези проверки се правят или по служебен път, или когато имаме входирано заявление от някакво заинтересовано лице. Така. Вече колегите, когато направят проверката, от нас изискват информация дали за това рекламно съоръжение има издадено разрешение. Значи трябва да се обърнем към ръководителя на звено, защото вчера от една разходка в града за половин час, вярвайте ми, на 90% от билбордовете нямаше фирма, която стопанисва. Нямаше и телефони. Нищо нямаше като информация. На много малка част, 10% да ни кажа, имаше само телефон. Това е в разрез, предполагам, с наредбата. В наредбата никъде не е упоминато, че на самото рекламно съоръжение трябва да има телефон за контакт с фирмата, която стопанисва. Добре, тогава така да ви попитам. С колко билборда или така наречените тези най-известни рекламно-информационни елементи нараства броя ежегодно? Примерно към ОРБ, като се пътува УМБАЛ, професор доктор Стоян Киркович, има поне 10, в рамките на 100 метра 10 билборда, голяма част от тях нови. Как? За последните години, предполагам, има да ви, може да направим статистика, но не съм подготвена в момента точно с тези статистически данни. Ще ви предоставим такива, какво е процентното нарастване, но така или иначе, които са върху общински терени. Доколкото си спомням, миналата година бяха одобрени още някъде около 7-8 позиции. На общински терени няма драстично нарастване на рекламно-информационните съоръжения. Говорите, че повечето са за частни, макар че там трябва да има одобрение, както казахте в началото на нашия разговор. Самия проект се от първо локацията, дали е възможно да бъде поставено на това място, което искат заявителите, и дали съоръжението отговаря на изискванията. Добре, защо обаче голяма част, това е общо прието мнение, за тези билбордове, че много често се слагат на места неподходящи, които пречат на видимостта. Ето, тук виждаме сега в един момент. Ето, няма никакви телефони, нищо. На тротуари, видяхме преди малко, имаше деца събрани. Те се слагат на тротуари, където е трудно преминаването. Защо се прави, госпожо Чахова? Кажете. На кръстовища, които... Ими пак казвам, проектите се одобряват от експертен съвет. Кой е този експертен съвет в общината? Главният архитект ли? Кой? Там са включени колеги от строителната дирекция. Тоест, приема се, че този експертен съвет, всичко това, което се случва като рекламни съоръжения в областния ни град, е допустимо, приемливо за тях, така да разбираме. Защото вие виждате, вие всеки ден пътувате в града също. Да, и ги виждате тези неща. Някои са разположени много странно.
наляво, надясно? Има и доста откази след решение на експертния съвет и всъщност, тъй като кореспонденцията с заявителите минава през нас и ние винаги прилагаме решението на самия експертен съвет, за да могат заявителите да се запознаят поради какви причини е отказано на даден заявител да бъде поставено рекламно съоръжение на съответното място. Има отказани, казахте. Добре, да. При проверки, има ли направени проверки, в които са установени незаконно поставяне на такива елементи? През последната година, по-предишната? Ами, пак казвам, че това не е в моя ресор. Не мога да цитирам конкретни данни, дали има такива констатирани нарушения. Предполагам, че има. Какви процедури са предприети от тук нататък? Дали има премахнати, да, от страна на община Стара Загора, ако има, разбира се, констатирани такива, които ами, са изградени? Се, доколкото знам, по член 232, мисля, че е по ЗУТ, се правят тези констативни актове, връчват се на собствениците на имотите, върху които са разположени. Вече ако не ги премахнат доброволно, би следвало да има процедура. Не мога да кажа. Не знаете дали са премахнати. А знаете ли колко средства, да кажем, от глоби на тези рекламни съоръжения са постъпили в общината? Има ли такива на база издадени актове? Както казах. Да. Не можем да бъдем конкретни. Не мога да бъда конкретни, защото... Добре, да ви попитам, знаете ли колко фирми имат разрешения за такива рекламни информационни елементи, поставени в града ни? Колко са фирмите, които стопанисват такива? Ами, не мога да кажа конкретен брой, защото, както казах, има такива, които играят на търгове. Има договор с общината, има и такива, които всъщност си разполагат съоръженията в частни имоти. Мога да ви предоставя данни, но в момента няма как да цитирам точен брой. Вие казахте, че голяма част договорите им изтичат тази година, предстоят търгове. Да. Но тук от тази справка, която е има за рекламно-информационните елементи, приета в общинската програма на януарската сесия, се вижда увеличаване на броя. От 69, ето сега става 91 и съответно средствата. А какви суми се плащат? Много често билбордовете въобще стоят празни. Каква е сумата към общината? Има едно приложение, в което са определени цени за различните видове рекламни съоръжения. Било то сити лайтове на квадратен метър за различните зони. Има 5 зони. И всъщност това са минималните тръжни цени, на които стартира всеки един от търговете. За различните рекламни съоръжения са различни наемите, тъй като се достига различно ниво за наем на рекламното съоръжение. Мога ли да попитам каква е сумата от наемите специално на тези съоръжения, да кажем през 2019 година? През 2019 година... Ориентировъчна сума, може би? Ориентировъчната сума е около 190 000 лева. 190 000 лева са постъпили от това. Добре, да се върнем към общинската програма. Колко средства залагате от продажба на имоти? Вие казахте и земеделски земи, и по селата има много обекти общински, които са включени в тази програма за продажба. Каква е бюджетната план-сметка за 2020? Като постъпление, нали, там са? Ами, бюджетната план-сметка като постъпление от наеми от продажби е около 5 милиона лева. 5 милиона лева? Все пак това, че те са в програмата, не означава, че ще бъдат реализирани продажби на тези имоти. В сравнение с предходната бюджетна година, повече ли са очакваните средства? Да, повече са очакваните средства. Повече. Колко повече? Около 20% повече. А за отстъпено право на строеж там, в кои зони се очаква такива действия през 2020 година? Отстъпено право на строеж сега на търга е в края на март. Парцела, който е така известния бившия сграда на Общинския съвет на бул. Турски.
Тоест вече е плановано времето, в което ще се проведе такъв търг. Да. Остава това намерение за изграждането, има проект спечелен. Остава това намерение, обявена е тръжната процедура на сайта на община Стара Загора. Мисля, че 29 март е датата, но просто да мисля, не объркам, че до края на март съвет ще бъде... гласува сумата от 1 800 000 лева е началната тръжна цена, стъпката за наддаване е 10%. Там се очаква, понеже не вдигнахме таксата, нали, Общински съвет не вдигна таксата, смето там да се допълни бюджета. Да, дупката в бюджета, всъщност. А по селата има ли интерес? Явяват ли се кандидати на търговете за закупуване на такива общински имоти по селата? Предполагам, че е сложно. Цените въпреки, че са... Миналата година статистиката показва, че от 110 имота, които сме обявили по селата, някъде реализираните продажби са 28. Земеделските имоти са били 38. Продали сме 5 земеделски земи на стойност 33 000 лева. Цифрите не са в интерес на общината. Смисъл и такъв, на че това, да, което залагаме в програмата, не означава, че всички... На 100% ще се изпълни. Като слушам цифрите, то няма и 30% даже процент. Но такъв е интерес. Но зависи. Той пазара е динамичен. Всяка година интереса е провокиран от различни неща. Затова, че надяваме се тази година да реализираме по-голяма част от програма 2020. Понеже сте заместник кмет, който отговаря за ресор спорт, там като че да са повече положителните новини, така ли? Как стои въпроса с базите, кои имат нужда от общински средства? Има ли такава програма? Знаем, има културен календар. Дали има такъв спортен календар? Какви средства са заделени от бюджет 2020 в този сектор, госпожо Чахова? Да, както културен календар, имаме и спортен календар. В бюджета на община Стара Загора направление спорт. Тази година са заложени 6 560 000, от които 4 и половина са за новата многофункционална спортна зала. Другите 2 и 60 хиляди, от тях около 230 хиляди са за капиталови разходи, тъй като са предвидени ремонт за подмяна на дограмата в спортна зала, бившата ДЗУ, но на срещата миналия петък, която проведохме с женския баскетболен отбор в общината. Поискаха и подовата на стил. Във връзка, да, с спечелената купа на България, споделиха, че това е наше мнение. По-приоритетно е да бъде подменена подовата настилка, за това, че търсиме начини. Ако ще видим как върви приходната част в бюджета в средата на годината, ако може да бъдат подменени и настилката, и дограмата, или пък средствата... И двете неща. Да, или пък средствата, е планирано едно. Да, или пък средства от дограмата да бъдат насочени за подмяна на настилка. 230 хиляди, мисля, че казахте, капиталови разходи. Да, другите малко. 74 хиляди са заложени за западната фасада на спортна зала Берое и 22 000 има заложени за ниската сграда от южната страна на стадион Берое. Също така за дълготрайни активи имаме заложени средства за нова климатична система в спортна зала Иван Вазов, за закупуване на котел в спортна зала Дезело. Стара Загора, да. Да, спортна зала Стара Загора. За машина за почистване на пода в спортна зала Иван Вазов и за робот за плувен басейн, общински плувен басейн. И отделно от това има предвидени 30 000 лева за проект за общежитието на стадион Берое и по 14 000 лева за проекти за физкултурни салони в основно училище Димитър Благоев и в второ основно училище. И така може би сме една крачка напред, тъй като и вчера премиерът господин Борисов обяви, че 25 милиона лева ще бъдат отделени за изграждане на 50 физкултурни салона
на територията на страната. Затова трябва да сме готови с проектите, за да може когато стартират процедурите по отпускане на такива средства, веднага. Тоест, две училища в момента, казахте, Димитър Благоев и второ основно училище. Има ли други училища, където позволява и има необходимост според вас да се правят такива проекти за в бъдеще да се изграждат? Или как стои въобще спортната база в този? Така, от към спортни салони, от към физкултурни салони, почти всички училища са обезпечени, като изключим тези. Голяма част от физкултурните салони през последните години бяха отремонтирани. И зали за художествена гимнастика. Да, много се направи за спорта. Много се направи. Сега тази година ще започне изграждането на това общежитие за футболистите, младите в Стара Загора? Ами тази година са предвидени средства единствено за проектиране. Само за проект, сега, да не очакваме тази година. Възможно е, така, може би ще бъде проведена до края на годината и процедурата за избор на изпълнител. Но реално строителните дейности по всяка вероятност ще стартират следващата година. Знаем, че сме спортен град. Колко са клубовете спортните в Стара Загора, които ползват и такива общински имоти безвъзмездно? Ами, на територията на Стара Загора, в стария регистър, бяха регистрирани 120 клуба. Към настоящия момент, дори към вчерашна дата, в момента в регистъра фигурират 53 спортни клуба, но все още тече процес на регистрация в Министерство на спорта според новите законови изисквания. Дори има цели федерации, които все още не са успели да регистрират своите клубове, но така или иначе ние следим процеса, който се случва непрекъснато. Успявате ли да задоволите потребностите за развитието на професионалния масов спорт с осигуряване на бази, които са общински? Ами поне за момента успяваме да откликнем на нуждите и на необходимостите на клубовете. Как помага община Стара Загора на тези клубове? Ами помагаме с предоставяне за безвъзмездно ползване на спортните бази и съоръжения. Също така община Стара Загора поема разходите по издръжката. Звено спорт е от 48 човека. По тези бази работят служители, които община Стара Загора плаща заплати, осигуровки. И това е така една доста сериозна помощ за самите спортни клубове. Тоест да разбираме, че почти 100% от всички, които са регистрирани, имат съдействието на общината в гледна точка на база, много която предоставяте. Много малка част от тях са наели собствени помещения и сами развиват дейността си. Предполагам, че това е обвързано по някакъв начин с спортни резултати. За да помагате в такъв голям процент, сигурно се заслужава, както се казва на прост език. Еми, точно така. Самите предоставянето на спортните бази минава на сесия на Общински съвет, нали, входират се необходимите документи съгласно наредбата, която приехме миналата година в края на март. И различните спортни бази на клубовете се дават за различен период от време, именно и на база постигнати резултати и на това какви те собствени финансови средства ще вложат в подобряване условията в тези съоръжения. Влагат ли, госпожо Чакова? Ами влагат всеки според възможностите си. Колко е общо издръжката в този сектор годишен? Годишната издръжка? До 650-700 хиляди. За поддръжката, за която зависимост казахте от това, все пак и какви са метеорологичните условия навън, тъй като знаете, разходите за газ, за ток, зависят и от времето. Добре, да кажем в края на нашия разговор и малко за спортния календар. Какво да очакваме като спортни събития? Предстои маратон, мисля, че Края на март. Точно така, пето юбилейно издание ще бъде тази година. Към днешна дата вече имаме регистрирани 442 участници, които, като го сравнявам с предходни години, е
период, един месец преди самата проява, е доста голям интерес тази година към маратон Стара Загора. Тази година сме предвидили един масов старт, на който обиколката е около километър и половина. По този начин ще дадем възможност на всеки един любител на бягането да съпреживее емоцията от едно такова голямо събитие. Стартът ще бъде даден на масовия старт в 9:30 пред община Стара Загора. На сайта на маратона е посочен маршрута, по който ще се бяга, така че могат цели семейства, приятели да участват. Предвидели сме предметни награди и за финиширалите първи и в масовото бягане. Също така по време на провеждане на маратона предвиждаме и други спортни активности, които да се бъдат на площада пред община Стара Загора. Имам предвид като открити фитнес тренировки, Програмата за тях, да, ще бъде обявена също. Иначе от началото на годината проведохме традиционния турнир по шах Траяна, турнир по спортна стрелба Самарско знаме, за горски стрелец стрелба с лък, по бадминтон Млади таланти. Преди две седмици зимния спортен празник, който така се наложи вече и стана традиция съвместно с туристическо дружество Сърнена гора в района на хижа Бузлуджа. Общината осигурихме 3 автобуса, за да можем да извозваме всички желаещи. Наистина имаше много хора, въпреки студеното, мъгливото време, но имаше над 300 семейства с деца. И наистина се получи един прекрасен празник. През летните месеци акцента? През летните месеци, само ще спомена какво предстои сега и през март месец. Тази седмица имаме турнир по волейбол по случай 3 март националния празник. Турнир по спортна стрелба, смалокалибърно и с пневматично оръжие. Следващата седмица има международен турнир по художествена гимнастика за Купа Берое, турнир по плуване, русалка, традиционния и знаков за Стара Загора, турнир по борба, Динко Петров. В средата на март е Августа Опън, турнир по тайкондо, олимпийската версия. Така че наистина има много спортни събития. Лятото, 6 юни, плануваме да проведем в новата част на парк Артилерийски един семейен спортен празник, също така с доста активности. Наистина... Когато говорим за спорт, можем ли през тази година да очакваме някакви средства от Министерството ресорното на спорта или пък от европейски програми? Как стоят там нещата? Просто сещам да ви питам, защото това е важно. Знам, на времето се изграждаха много футболни такива игрища, не затворени, а оградени, как се нарича точно, със средства от Министерството на спорта. Ами, в края на ноември с господин Тодоров имахме една среща с министър Красен Кралев и да. Той така по ангажмент да бъдат отпуснати средства за ремонт на заграваща лекоатлетическа писта, така че предстои да кандидатстваме с проект за отпускане на тези средства. Защото трябва да се поддържат като се изградени. Знаем колко трудно беше, но се случи. Да бъдем по-активни, да искаме средства за нашия град в областта на спорта. И тая спортна зала, дай Боже, всичко да върви по план. Да се отпуснат и следващите средства. Надяваме се сега до края на март трябва да бъдат подадени проектните предложения. Надяваме се наистина да има достатъчно и хубави проекти, за да изберем такъв и вече да можем да преминем към реални действия по изграждането. Да, имаше голям интерес наистина за тези идейни проекти от цялата страна, пък и извън, да има хубави и да я напълним със съдържание после тази спортна зала. Благодаря ви за това участие. Желая ви един спокоен петък и красив уикенд. Дами и господа, Красимира Чахова, заместник кмет на община Стара Загора в днешното издание Петък на живо. Благодаря ви, че бяхте с нас. До следващия петък.